ето това сега е моментът, който, ако до сега не го разбира... Чувам ли се? И аз да кажа какво виждам тук. Аз виждам другите богове, че не обичат. Това е разлика. Докато нашия Бог ни обича и се грижи за нас. И в урока ни казва и показва, че както ти посочи, че Той благоволи нашето добро. Той, въпреки че в момента, когато се уклоняваме, Той ни изчаква. А другите богове, даже те искат жертви от хората. Докато нашия Бог ни обича. Благодаря ти, сестра Ема. Нашия Бог е жив Бог. Каквото и да поискаме от Него, може да ни го даде. А другите богове са неми богове и не благоволят благословение и живот в човека. Гледат да унищожат. Това е Сатана, чрез тях се вселява. Но нашия Бог е жив Бог, както каза брат. Той ни изчаква. Той ни дава благодат да се осъзнаем, да се опомним. Той ни благославя. Но да не забравим, че и съдия един ден всичко, че изкара наяве. Сега ни търпи и ни изчаква. Дава ни благодат. Но просто трябва да се осъзнаеме. Болни идваме тук, аз болна идвам, от тук си отивам здрава. Благодаря на живия Бог, който благославя и дава всичко на време. Благодаря ти много. Сестра Здравка и сестра Соня след това, накратко. Благодаря ти, Боже, брат ми. Искам да подчертая, ако ми справедливост, справедливи ако сме, какво трябва да направим с справедливостта си? Да се смиряваме ли да... Какво искаме това? За да угодим на нашия Бог, трябва да иска децата си в жертва. Грешиха, ние никога се грешаваме. Ами да сме справедливи искам. Искам да сме справедливи. Справедливи, ако сме справедливи, няма да се грешаваме. Оти Бог, че не съди. Това искам да... Благодаря ти. Дай ми сестра Соня. Другите богове какви бяха? Богове, които жестоки за тях стояха демонични сили. И дори децата прекарваха през огън. Но пак не можеха, те не бяха сигурни, че ще получат благоволението на техните богове. Но нашия Бог